По време на провеждането на незаконен протест подкрепа на Николай Колев Босия пред сградата на Народното събрание на 5 юли към 10 часа бе възпрепятствана работата на екипа на телевизия Алфа, като бе ударена с ябълка в лицето операторът от телевизията Габриела Русинова. Микрофонът на репортера Елена Соколчева бе отнет от протестиращ, а след това бе върнат от служител на полицията. Поради стреса, който преживя Елена Соколчева, на място бе изпратен друг репортер. Той зададе рационалните въпроси към протестиращите. Защо бият жени журналисти и защо отнемат оръжието им на труда, техния микрофон? След нашите въпроси, една от дамите, които бяха на протеста, се опита да оцели с ябълка репортера на телевизия Алфа Николай Караколев. Но вместо него оцели оператора ни Габриела Русинова с ябълка. След удара, носът ѝ е с увреждания и лицевата ѝ част е увредена. Защо? Защото сте руска телевизия. Руска е какво? Абсолютно. Много лошо. Путинска. А, путинистка. Путинска на вълци. Гледнете се, млада сте! Млада сте! Я мърши от тук! Я изчезвай от тук, путински подлоги! Злащат ви! Само за пари мислите, продажници долни! Пълкуци, руски! Изче! Айде, изчезвай! Веднага! Вие сте буклук и вие и телевизията ви и партията ви сте буклук. Виждане. Как беш оттам, бе? Какъв си ти, бе? Какъв е този тон? Защо държите такъв тон? Нали ме разбрах как се казва? Той си ходиш на хранилката и да достанеш. Вие сте на хранилката тук. Само не знам колко пари вземате точно. Не ви ли е срам? 1 милион лева. Не ме е срам. След хулиганското поведение на протестиращите, нападнатият екип на телевизия Алфа отиде до първо районно управление. Двамата репортери и операторът на медията, които бяха обиждани и замерени с ябълки, подадоха сигнал и обясниха на служителите на Министерството на вътрешните работи повече подробности за случилото се пред сградата на парламента. На същото място бе задържано и въпросното лице, нанесло телесна вреда на оператора. Телевизия Алфа се надява за справедливо развитие на случая.